Уважаеми гости, скъпи приятели, добре дошли на фолклорните празници мелодиите на нашето наследство. Щастливи сме да ви приветстваме на тези наистина празнични дни за нас, а и надяваме се за вас след минути, на които ще ви представим, а и ще ви потопим, надяваме се, в автентичният български фолклор, представен от едни прекрасни деца от Първа езикова гимназия, а и успяхме с нашият пламък, с нашата искра да запалим и още други ученици от цяла Варна, с които успяхме да осъществим тази прекрасна инициатива, озаглавена мелодиите на нашето наследство. Без повече да губим време, всички тук мисля, че носят фолклора в сърцето си, в душата си и всички тук ценим българският фолклор и мисля, че сме на едно мнение, че трябва да го запазим и предадем на следващите поколения. Затова откриваме фолклорните празници мелодиите на нашето наследство. Приятно гледане на фолклорния театър "Гласовете на традицията". Божеле, Господи, къде се губи той Стоян? Времето вече се стъмни, от него ни вест, ни гост. Майчице, не се тревожи. Знаеш го, Стоян, сърцето му още е младо, не се притеснявай. Така е, дъще, ама като се стъмни времето, сърцето почва да ме стяга. Не съм от желязо. Сигурно се заседял някоя седянка, че там се смее и си приказва. Той знае, че го чакаш. Ще се прибере. Дълго всичко да е наред. Снощие Стоян замръкнал, зелена гора Елхова, с негово стадо голямо, смедян се кавал свиряше на стадо на прибиряне, на стадо на разтурване, де са го холам затюли, пустите върли хайдути, на кръст го ратък ванали. Право при Стоян отишли, назад го ръце вързали, стадото си споделили. Стоян хайдути думаше: "Я ми ръцете отвържете, на стадо да си посвиря, на стадо на разтурване, на разтурване на прибиране." Стоян си скавал свиреше, кавал му свири, свири говори. Елице, мила сестрице,
къде си? Събери дружина, ела да ме отървеш, ела, елица събира дружина, право при Стоян отиде 3 пътя, със сабя замахна, че им главите отряза и си братче отърва. Няма нищо. Стига да се прибира по-на време, че нощта е дълга, а мислите мрачни. Така е, така е. Мале! Ох, синко, сърцето ми бе като камък. Не бой се, мале. Песни се докъсно пееха и хора се докъсно играха, че се заседях на седянката. Хайде да си лягаме, че утре работа ни чака. Хайде, хапвайте, че утре работа ни чака. Тате, утре на нивата, кажи де да фърля сърпа и аз ще ти помогна. Ама там е толкова хубаво с тези златни класове. Така е, дъще. Там е нашата храна, нашият труд. Земята иска своята грижа, така както децата имат нужда от обичта на майка си. Ами ти, сестрице, не мечтаеш ли да отидеш на полето, ама като булка с китка на главата? Стояне, може и да се видят. Ама и ти не си далеч от това. Сестрице, каквото Господ каже. Любовта е като огън, сине. Гореще, но трябва да се внимава да не изгори нещо свято. Хайде сега хапвайте, че утре работа ни чака. Айде, към нивата да тръгваме. Няма цял ден тук да ми я. Море, морачът из нивата сеше в ровки бразди. Руен се поток челото му леше и по космати гърди. Руен се поток челото му леше и по космати гърди. Жътва богата с пори изобилие, Бог ще труда награди. Честно и свято е Твоето усилие, бодро засявай ори. Честно и свято е Твоето усилие, бодро засявай ори.
Бате, вярно ли, че си залюбил Радето? Тя е хубава като слънцето, нали? Ти откъде ги знаеш тия неща? Кой ти ги приказва тия работи? Гледахте аз на седянката. Само в нея се взираше. Сестрице, сега няма какво да се лъжем. Радето е мила и хубава. Пък дали ще е моя ли бе, само Господ знае. Ти чули, мале чули, разбрали, че ми се жени първото любе. То се позгоди, мене изгори, то са ожени, мене зачерни. Кажи ми, мамо, какво да правя, правя да сторя. В гора ли да ида да се обеся, в тунджа ли да ида да се удавя. Мама стояне тихо думаше, бре мълчи, синко мълчи, не думай. Таз дума, синко, зареква, нели? Таз дума, синко, заказва, нели? Повече растат малките моми, повече растат и по-хубави. Стояне, защо си така мълчалив? Не ти е в природата да ходиш без дума да кажеш. Мале, нищо. Кажи ти, какво има? Радето, мале, ще я дадат на друг. Ама как така, сине? Нали тя беше твоето либе? Ти чули това? Разбра ли? Истина ли е? Истина е. Ще се годи за друг. Ех, сине, сърце се лекува с време. Господ си знае работата. Може би ти предстои друго щастие. Не знам, мале. Само Господ знае. Така си.
Не се издържам вече. Мисля си, че пак е при Рада. И аз от това се тревожа, дъще. Ох, сърцето ми пак е като камък. Маля, той е умен и силен, не се тревожи, знае какво прави. Но нека го чакаме с вяра. Да даде Господ всичко да е наред. Мама Димитър думаше, синко Димитре, не люби синко Милкана, тя има братя дор 9. Тешата синко убият мене зачернят. Димитър мама не слуша, Милка ни отиде. Тя си из къщи ходеше, бели ръкави запрята и ги разпрята, и към Димитър поглежда. Дано я с очи погледне, с нея навънка излезе. В изби дълбоки отиде, да точи вино червено. Дорде се назад повърне, нейните братя дор 9. Нейните братя дор 9, те са Димитър убили. Радо. Любовта ни е силна. Нека не се разделяме. Няма ли някакъв начин? Сърцето ми те иска, Стояне, но не мога. Родителите ми вече казаха своята дума. Но не заслужава ли любовта ни битка? Не може ли да се опълчиш срещу съдбата? Сърцето ми плаче, но не мога. Те ме отгледаха. Тяхната воля е свещена. Никола Радо думаше, Радо му любе, Радо му мръкна се, Радо мръкна се, хората кара да поят. Ти кога у наша додиш, ти кога наша ша станеш, Рада Никола думаше, Никола любе, Никола, брека кувазиша дода, брека казваша ша стана, майка ти много ходила и разправала, неща я Рада заснаха, че няма тънки дарове за свекър и за свекърва, за зълви и за девери. Тогава ще се простя с тебе, Радо. Но знай, че ще те помня винаги, където и да ме отведе живота. Ох, стана много късно вече. Още не се е прибрал. Сигурно нещо лошо му се е случило. Не мисли така, майко. Сигурна съм, че ще се прибере рано или късно. Стояне, слава Богу, че си добре, бях почнала много да се тревожа. Аз вече съм много изморена, ще си лягам. Работа ме чака утре.
бате, не се отчаивай. И аз понякога си мисля за моето либе, което е надалеч. Но трябва да сме силни, каквото и да става. Хайде да си лягаме. Тръгнали ми са, тръгнали Еленка и Турлак Никола. Тръгнали на сбор да идат, вървели, що са вървели. Минали поле широко, наели гора зелена. Сред гора дърво високо, под дърво студен кладенец. Седнали да си починат, студена вода да пият. Никола дума, Еленка, я викни сестрота, запей. От едно гърло два гласа, от един език две думи. Еленка дума, Никола, не мога байно да пея. Гората е пълна с хайдути, аз имам любе хайдутин. Аз като викна запея, по гласа ще ма познае. По гласа ще ма познае, по думи ще ма разбере. Право при нази ще дойде, мене с него вземе. Мене с него не вземе, на тебе глава ще отреже. Птички, какви хубави песни пеете. Напомняте ми за моето либе, което е далеч. В градина мома седеше и сокол пиле молеше. Соколе пиле, соколе, и аз ке те нещо замолам. Летни ми соколе, летни ми горе високо. Летни ми соколе, летни ми горе високо. Либето ми е далеко, в оная пуста тугина. Да видиш ли бе, що прави, да видиш ли бе, що стори. Дали е още мой, или си друга люби той. Дали е още мой, или си друга люби той. Летна ми пиле от лета, летна ми горе високо. От таму либе погледа, друго си либе любеше. Назад си политна и в градина долета. Домо ме застана и на моме говори. Твоето либе лажно е и друго либе си люби. А твоето сърце тъжно е,
По-ладно, що го загуби, не жали за него. Ти друго ли бе найди си, не жали за него. Ти друго ли бе найди си. Обаче работата на нивата върви тази година. Ай сега, деца, да ви разкажа една история за бай Манол, майстор. Легендата е за българския майстор Манол и за това как неговата булка е зидана в основите на Каден мост. Легендата разказва, че строежът на моста изобщо не вървял, защото всичко, което вдигали майсторите през деня, нощ им било отнасяно от буйните води на струма. И защо майсторите взели тежкото решение, че за успешното изграждане ще трябва да жертват една от жените си. И това да е първата, която заран ще им донесе ядене. Първа сутринта дошла Струма невеста, жената на майстор Манол, и затова тя била зазидана в основите на моста. Оттам и името му е невестен, на турски език Кадън. Според преданието, нощем все още може да се чуе тъжния плач на невестата, която отчаяно иска да излезе от моста. Сградил на струма, уйната. Ти ли си майстор, Маноле, сам градил стените, невеста Струмица. Градил майсторът своя мост, невестата плачела и плачела, майсторът зидал и зидал. Та си е неговия мост прехвърлил двата брега на струма буйната. Дете си в люка, плака от майка, ненакармено от татко, ни погалено.
Раде, ти какво правиш тук? Стояне, не успях да издържа без тебе. Избягах от дома. Не искам други го освен тебе. Родителите ми ще ми простят, но обичта ми към теб не ще може да спре. Раде, сърцето ми е пълно. Нека да заминем заедно. Ще преминем през 9 села в 10-то и пак ще бъдем заедно. Така да бъде, Стояне. Заедно с всичко ще се справим. Стояне, какво става? Радо, какво правиш тук в този? Благослови ни, майко. Благословени да сте, деца мои. Нека ви води любовта и да ви закриля Господ по пътя ви. Нека Господ да е с вас и да намерите своето щастие. Сполай ви, майко. Еленко, моме маленко, Еленко, моме маленко, не оди рано за вода, не оди късно за вода. Еленко, моме маленко, Еленко, моме маленко, не оди късно за вода, не оди късно за вода. Водата ни е далеко, водата ни е далеко, Бунаро преко Вардаро, Бунаро преко Вардаро. Ке легнеш, моме, ке заспиш, ке легнеш, моме, ке заспиш. Нема кой да те разбуди, нема кой да те разбуди. Удоле, удота младо, удоле, удота младо. Ти ке мене разбудиш, ти ке мене разбудиш. Еленко, моме маленко, моме маленко, моме Еленко. Браво! В ролята на Стоян Николай Нейков. В ролята на Рада Виктория Стоянова. В ролята на майката Сабина Зафирова. В ролята на сестрата Калина Бърнева. В ролята на бащата Ясен. И двете прекрасни певици, които онагледиха днескашният спектакъл, Грета Бакалова и Бояна Васева. Както и нашите две невероятни танцорки Диляна Пенчева и Александра Маринова. Третата ни певица Галина Вълчева. Искаме
Искам да ви благодарим, че бяхте с нас, че останахте до край, че се наслаждавахте на това, което ви подготвихме с много любов и много старание. Благодарим ви! И аз да благодаря към тези прекрасни деца, които откликнаха на тази толкова нестандартна идея за съхраняване на българския фолклор в наши дни и които приеха идеята при сърце и успяхме да я осъществим и реализираме заедно. Днес на нашия празник има много хора, които не присъстват, които също допринесаха за осъществяването на това съхраняване на българската памет. А разбира се, мисля, че най-много аплодисменти заслужават изворите, от които ние намерихме тези песни. Всички възрастни хора, които в цяла България ни посрещнаха с обич, с любов и ни запяха в техните домове тези толкова прекрасни песни, които вие имахте честта да чуете тази вечер. Каним ви утре от 10:30, когато ще представим официално сборникът към проекта Мелодиите на нашето наследство, в който са поместени всички нотни партитури и текстове, които чухте тази вечер, а и музикалният албум, който записахме в музикално студио, за да може още по-лесно да се разпространят тези невероятни мелодии и ритми и да могат все повече хора да ги съпреживеят, усетят и да се насладят на красотата и емоцията, която придава българският фолклор. Благодарим ви!